Пристанище Карантината представлява класическо решение за създаването на защитено от вълнение, течение и наноси акватория с два сходящи се мола – геобразен източен мол и западен мол с противодифракционна шпора. Пристанището има обходен път по кейовете с ширина 6 метра от всички страни, позволяващ достъп и временно спиране на транспорт и 1 метър за инфраструктура, колонки за ток, вода, изпомпване на вода и отпадни води, пожарни хидранти, осветителни стълбове и други подобни. По западния мол на съоръжението се осигурява пешеходна алея с дължина около 100 метра и с ширина 5 метра на кота и 2 метра над водата, като своеобразно разширение на плажа, която се отделя от територията на пристанището с високо ограден парапет. Изградени са две панорамни площадки, а общият капацитет на пристанището е 116 плавателни съда, в това число 103 лодки, разпределени по габаритни категории, 8 места за кораби с дължина 18-24 метра и 5 места за кораби с дължина над 24 метра. Пристанище Карантината разполага и с сграда със смесено предназначение, обществени търговски обслужващи площи и се състои от един полуподземен и два надземни етажа. На фута с триетажна сграда от изток е проектирана едноетажна самостоятелна сграда с плосък покрив за ремонтна работилница сервиз. Най-атрактивната част е покривът на сградата. Той е оформен като амфитеатър с видимост към морето и града. Колазвита стълба с височина 18 метра 26 см осигурява достъпа до заведението, до амфитеатъра на покрива и по-нагоре до изгледна площадка.